покажем как да се приготвите едно предястие, любимо на малки и големи, а именно топени сиренца. Започваме като обелваме една кутия сиренца. Един съвет: много по-лесно се работи с тях, ако са студени. Ако са на стайна температура, може да се начупят при премахване на опаковката. Подреждаме в чиния и следва да се приготвим станцията за панировка. В една чиния слагаме 3 супени лъжица брашно. Чукваме едно яйце в купа и го разбиваме хубаво, докато се смесят жълтъка и белтъка. Накрая в още една чиния слагаме няколко супени лъжици панко. Започваме като оваваме сиренцето хубаво от всяка страна с брашно. По този начин запечатваме самите сиренца. След това слагаме при яйчената смес и обръщаме така, че навсякъде да покрие самото сиренце. По този начин панкото ще полепне навсякъде. След това го оваваме в панкото, като гледаме да няма празни места без панировка. Панко е японска галета, която се прави от бял хляб, без да се използва коричката. Трохите са по-едри и въздушни и не поемат толкова мазнина, колкото обикновена галета. Крайният резултат се получава много хрупкав. Повтаряме за всички сиренца. Вече готовите сиренца оставяме във фризера за около 30-40 минути да стигнат. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Отнема ви само един клик, а за нас означава много. Ще сервираме сиренцата със сладко от боровинки. За него ще ни трябва 125 грама пресни боровинки. Слагаме ги в касерола и добавяме половин супена лъжица захар. Разбъркваме от време на време. Когато боровинките се нагреят достатъчно, се пукат и пускат соковете си. След това разбъркваме и сгъстяваме. Когато прокараме лъжицата и оставим пътека, нашето сладко е готово. Може да направите сладко с други плодове по същата технология. Подреждаме сиренцата в air-fryer, като оставяме разстояние между тях. Включваме на програма AirFry и настройваме на 200 градуса за 5 минути и печем. Сервираме нашите хрупкави сиренца. Може да оставите за още малко време, за да придобият по-златист цвят, но рискувате да се пукнат и да се разтикат. Слагаме купичка и добавяме домашното приготвено сладко от боровинки. Желаем ви добър апетит! Ако видеото ви е харесало, харесайте, коментирайте или го споделете с приятели. Абонирайте се за още рецепти от Вкусно сецане.